Авантаж обаче е пуснат от главния съдия, удар на Уелтън, който попада в тялото на Асен Георгиев. Шанс обаче за Роналдо, който е в наказателното поле. Обработва топката, удар на Роналдо, 2 на 0 за Левски. Роналдо с едно отиграване, което феновете на сините чакаха дълго време да видят, като игра от бразилица и в миналите мачове. Тук обаче вкарва много важен гол и с такава сила в далечния гъл на Димитър Шитанов, че нямаше как да реагира вратаря на Септември. Всичко започна с този амбициозен шут на Уелтън. Продължи обаче бразилица да се бори. Именно от неговата глава топката бе продължена към Роналдо. Имаше нужда от едно нескопосано, може би, дори чукване на топката. Ето в тази ситуация сега ще видим от Якубяк, който буквално я нагласи на Роналдо. И без да се бави, бразилеца с номер 18 опа на мрежата на Димитър Шитанов. 2 на 0 за Левски.